Коментара ви за мача. Коментара за мача. Напълно заслужена според мен, с оглед показаното на терена. Днескашния мач се получи така парад на слабите защити. В смисъл такъв, че особено нашата беше, играта ни в защита беше безобразна. И Несебър напълно се възползваха, напълно създадаха още положение, въпреки че и ние имаме положение. Просто не изглеждахме така, както трябва да изглежда един национален отбор. А какво го давате, че мача тръгна блестящо за вас, гол във втората минута? Ами, на какво го давам? На типично българския менталитет, след няколко добри резултата да се повярваме и да помислим, че всичко така се случва от само себе си и така нататък. Ще успеете ли да се върнете към победите? Ами надявам се, просто това не е поведение на отбора на Локомотив, така че който мисли да я кара по този начин, просто няма да също така да попада в плановете. Имате ли предвид вече някой футболист, който няма да попада в плановете? Ами не, да остават два мача до края, това са футболистите, те работят за себе си, да работят за името на клуба, така че всеки получава нужния шанс, всеки се го извива в тренировъчния процес и от тях зависи къде ще бъдат втория полусезон. Имате ли вече предвид някои имена за селекцията, ориентирали ли сте? Не, това може би в България малко рано, нали, има някой така, но по принцип в България работите се случват в малко така в последния момент.